забраняваме за малко разговорите в студиото, защото е ред на материала на колежката Гери. Естествено, както всеки път, тя изследва темата ни по начин, по който тя намери за удачен. Mm-hmm. Или намира за удачен. Mm-hmm. Да видим какво ще ми сервира днес. Давай, Мария, пускай. Извинете, аз съм Гери, репортерката, която не признава никакви забрани. Именно поради този факт реших да проверя дали това е така и за останалите българи. За целта ще проведа малък социален експеримент. Вие видяхте ли онази табелка е там? Ще не преминавай. А вие преминахте. Вие видяхте ли ето тази табелка е там? Да, пише не преминавай. А вие преминахте, защо? Ами видях, че няма нищо, което да ме спира. И затова и мина. Според вас българите могат ли да спазват забрани? Не. Германците знаете ли защо ги спазват? Защото са минали през Бисмарк. Добър ден. Тук пише не сяде, обаче вие дойдохте и си седнахте. Не, блади съм и затова съм. Виждам, че сте и пушач. Сега от 1 юни ни забраняват да пушим по заведението. Ще спазвате ли тази забрана? Как поне я спазва, тя сигурно и другата няма да спазва. Не пуши, не ме интересува от цигарите. Извинете. Гледам, че сте седнали тук и поспивате, а на пейката пише не сядай. По-сладък ли е съня на забранена пейка? Това не е забранена. Може би забраните наистина потикват хората да ги нарушават. Трябва да има правила, които да се спазват. Какво може да накара българина да спазва забрани? Българина няма никой да ги спази, защото първо българина го държат гладен и кухи, госи, бол. Даже и глобите не са в състояние. Аз така мисля, че и поправи мисли. Ако забранят Азиз да пее на публични места, според вас в парламента ще има ли протести, така както стана с забраната за цигари? Той трябваше отдавна да е спрял да пее, според мен. Азиз, знаете ли кой е? Знам го, чалга. Отвратителна история. Ако гласуват да забранят чалгата, според вас ще има ли депутати, които ще са против тази забрана? Предполагам, че много от тях са и чалгаджи. Може пак да си усилите музичката и приятна разходка ви пожелавам. Мерси. Мерси. За срещу новините и ти не можеш да ме спреш. Гергана Найденова.